Само 3 дни остават до официалната предизборна кампания за местния вод на 29 октомври. Веднага след регистрацията си в Общинска избирателна комисия, тук в студиото, уважаеми госпожи и господа, са двама представители на партия Консервативна България. Добре дошли на Йордан Апостолов и на Детелина Симеонова. Трябва да ви представим Йордан Апостолов като кандидат за кмет на партия Консервативна България и госпожа Детелина Симеонова като кандидат за общински съветник. Всъщност водач на листата е кандидатът за кмет, нали така? Да, точно така. Здравейте и добре дошли. Добре заварили. Регистрирахте се. Какво очаквате от този вод? Та регистрацията мина. От вота очакваме едно по-добро управление за Добрич. Защото вече 20 години Добрич слиза по стълбичката все надолу и надолу с двама кметове, които не се постараха и не направиха нищо да запазят и да надградят това, което беше Добрич преди. Знаете за прословутите ремонти, за освояването на пари, за липсата на морал. Всичко беше законно, но не морално. В този смисъл ние ще водим нашата кампания под едно лого, един девиз, да си върнем Добрич. Да си го върнем, защото, както всички знаят, нашите деца напускат, тъй като не виждат реализация в този град. Каквито и училища, каквото и да се създава като материално-техническа учебна база, след като младия човек няма реализация и не вижда поприще в този град, да се изяви и да се развие като личност, той естествено напуска. Точно за това ние искаме да си върнем Добрич. И двамата сте добре познати на добричката публика, на аудиторията. И двамата сте били кандидати за кмет. По-различен ли е сега периода, госпожа Симеонова? И как така сте заедно? Ами ние нямаме нищо лично, което да разделяме. По-скоро имаме общи идеи. Защото все пак ние сме добричли. И това, което се случва с града ни, не е безразлично, тъй като последните 20 години, както казва и господин Апостолов, съвсем замира нашия град. Той просто стана нещо неузнаваемо. Това не е нашия град, който ни помним. Ние сме долу-горе почти на една възраст, много малко недели, но искаме да върнем града такъв, какъвто е бил на Добричли. И затова, защото аз не мога да приема центъра в този му вид. Нито ремонта, който беше направен, много пъти съм гостувала. Нито мога да приема, че когато направиш нещо, ти трябва да го поддържаш. Един мандат е 4 години. Тоест 4 години трябва да го поддържаш така, както поддържаш дома си. Ние като жени знаем това как се случва, защото ако ти го запуснеш и тръгнеш 6 месеца преди края на мандата да правиш нещо, за да го реновираш, това е крайно недостатъчно. То оправдава една цел, бъдещи избори или настоящи. А за това стоят общи интереси, общи цели или листата ви от 12 души? Тук стоят общи цели. Значи ние нямаме свои лични интереси. Това, което искаме да дадем, е да дадем на обществото това, което заслужава нашия град. Защото аз не мога да се съглася, че трябва да делим гражданите на добри и лоши. Не мога да се съглася с това едните да бъдат по-привилегировани от другите. Знаете за какво имам предвид? За прословутите ремонти по кварталите. Не може едни, които всички ние си плащаме данъците, някои не ги плащат, но пак получават допълнителни блага за други цели. Както каза и адвокат Симеонова, това, което се случи с центъра, това е абсолютно работа за прокурор и за затвор, както казва народът. Защото сегашният кмет, естествено, няма вина за това, което се е случило в предходните мандати на Детелина Николова. Аз имах един директен сблъсък, когато започнаха да правят центъра. Тогава ние изпълнявахме прословутия блок Добрич и нашия надзорник, който беше на блока, демонстративно отказа да подписва актове и протоколи
по време на строителството, защото то се виждаше и от не хора специалисти, че изпълнението е некачествено. И тогава имах директен сблъсък с госпожа Николова, като и заявих, че това, което правим сега, след няколко години ще го къртим с багерите. И тя ми се разсърди, но ето, че това, което съм казал преди повече от 12 години, е факт. Да разбираме, че ви обединява недоволството от досегашното управление. А на вас харесва ли ви града ни? Затова и ние сме недоволни. Въпросите ги задавам аз. Кажете ни нещо повече за тези 12 кандидати за общински съветници. На второ място е госпожа Симеонова. Подбрали сме една добре балансирана листа, която да представлява първо земеделската общност, защото региона, знаете, че е пряко свързан с земеделие. Второ, в листата присъства малък и среден бизнес, които са гръбнака на всяка икономика. Присъства и хора, които са от творческия бизнес, нали, архитекти, лекари, имаме стоматолози в листата. Имаме хора, които се занимават и са се занимавали навън с доста сериозна своя така дейност, повече от 12 години, и сега са предпочели да се върнат в Добрич, но връщайки се в Добрич, те заварват един съвсем друг град спрямо това, което си спомнят преди 12 години, и те също са разочаровани, но не искат да отидат отново навън, а искат да бъдат у града, да работят за него и с експертната помощ, знания, умения, които са придобили навън, да бъдат полезни за обществото. Каква кампания ще водите, госпожо Симеонова? Съвсем нормална кампания, в която ще излагаме само нашите виждания за развитието на града. Както знаете, аз съм противник на лични нападки и друг вид несъстоятелни такива противоречия в дискутиращите. Да се надяваме, че ще се явяват на дебати останалите, защото в предишните избори имаше отказ от дебати, вие го знаете, не се явяваха. Сега това, което аз искам да добавя към това, което каза господин Апостолов, е, че да, земеделският бранш като че ли е малко и неглижиран в нашия град, а то е основно перо. И би могло да се разрасне тук и да се направят много неща, но това става с визия на местната власт, която да даде и тласък на, така, на местния бизнес. Защото няма друго какво да направим, за да този град да стане отново такъв, какъвто беше. Неговата сила, знаете, бяха затворените цикли от земеделието. Ако господин Апостолов се спомня, той е по-млад от мен, защото освен земята и зърното имаше животновътство, имаше и ред други неща. Но това става и с не само на централно равнище, на централно ниво да го решаваш, че можеш и местни стимули да имаш за възобновяване на тези дейности. За гласа на кои граждани на Добрич се борите, господин Апостолов? Борим се за гласа на тези граждани, които могат и знаят, че за да свършиш определена работа, трябва да си преминал през много етапи на своето личностно развитие. Не може така от нищото да си се появил, да не си забил, както каза старите хора, два пирона, да не си посадил едно дърво и да искаш да яхнеш кметския стол, за да си направиш и защитиш собствения интерес. И това добруджанци трябва да го проумеят. Има достатъчно широка палитра от кандидати, но нека нашите съграждани, вторачвайки се в листата, гледайки представянето на тези 12 кандидата, доколкото сега разбирам от вас за кмет, нека те да оценят и да кажат кой с какво го познават. Естествено, че ние, които сме в бизнеса, не можем да бъдем безгрешни винаги. Сигурно ще има и наши противници. Но винаги съм се стремял, аз лично в качеството си на човек, занимаващ се с земеделие и строителство, знаете, широк спектър от дейности, винаги съм се стремял да увеличим принадената стойност, защото, както каза адвокат Симеонова, липсва принадената стойност в Добрич от преработката, от леката промишленост и преработвателна промишленост, която беше на много високо ниво в Добрич. Естествено, че всичко се решава на централно ниво, но местната власт има своите ресурси, има своите лостове и механизми, за да накара хората и да им помогне в това те да израснат
и като фирми, и като производство, и като увеличаване на собствените им приходи чрез пренадена стойност на това, което произвеждат. Защото много сме си говорили как ние се превърнахме от страна, която само произвежда пшеница и 87% от нея изнася, а преди е било точно обратното. 80% сме имали преработка. Да. Ами, аз ви благодаря за този първи разговор. Надявам се, че в кампанията ще бъдете наши събеседници. Аз добавя, да? Обаче само. Искам да добавя това, че местните избори са различни от парламентарните. Различното е това, че хората познават отделните кандидати. Ние не сме толкова голям град. И тук вече не става въпрос за борба между партии или партийно излъчени кандидати, а между личности. Това, което господин Апостолов каза. Кой може да работи и какво може да направи в обществената сфера за благополучието на града. Имаме един месец кампания, в която се надявам, че всеки ще разбере кой се явява.